Едно, две, три. Обичам баба Люли. Обичам баба Люли. Просто за нас тя е светица. Тя е един пратеник на съдбата. О, за мен тя е слънцето. Тя е от тези хора, които проправят партината. Тя има изключителна харизма. Тя е много силен лекар. Тя е много добър човек. Това, което тя прави, е много трудна мисия в това общество, в което живеем в момента. Същевременно това е страшно благородно и достойно. И тогава, когато ми е тежко, аз казвам, имам нужда да отида при доктор Емилова, за да се заредя с енергия. Просто преклоняюсь перед этой женщиной и хочу сказать большое ей спасибо за то, что она нам дала здоровье, своей семье дает здоровье и дает здоровье народу мира, скажу я больше, понимаете, потому что сюда приезжают со многих стран. Едно голямо благодаря, че ме върна към живота. Благодаря, доктор Емилова. Тя има достатъчно успехи, достатъчно слава и достатъчно излекувани пациенти, може би би трябвало да ѝ пожелая малко повече уважение и малко повече признание. От страна на... Които ѝ завиждат, не дейте ви хора. Това е добро, което се прави за здравето на хора. Списал там колеги и разни други. Не дейте ви, това е добро. Тя прави много добра работа и да много не се тревожи какво ще казват. Знаете каква е, има една поговорка? Аз не знае дали добре ще я кажа на български. Вика, за добрите кони прашина се дига. Какво ще пожелавам? Дълголетие. Пожелавам ви да бъде здрава. Да е само така за смяна, да е само така обичаща всички, да гушка и да целува пациентите си така, както съм го видяла, че го прави. И да продължава да ни юрка с народни танци, с йога, с разходки, с гимнастики сутрин в 6. Люси, съсипваш ни, обаче продължавай да е все така. На доктор Емилова пожелавам от цялото си сърце да продължава по същият начин, с този ентусиазъм, с тази любов към своите пациенти, да извършва делото, което е захванала и да го доведе до край. Тя прави толкова много по един незабележим начин, нека то да и се върне хилядократно. На доктор Емилова пожелавам с същия плам да продължава в годините напред, със същия ентусиазъм. Ентусиазма и тая сила, която тя има, да продължава толкова години да движи нещата, да не стихват. За да разпръсква светлината, която носи. И да дава кураж на всички болни хора, които идват при нея. И да продължава да работи по същия начин, на такова високо професионално ниво. И да продължава да ни кара да се чувстваме много важни, защото ние сме си такива. И искам винаги да е така искрена към хората. И да не ме забравя, защото аз съм тяхното талисманче. Господ да я пази, да се радва на внуци, да има още внуци. И да ни дарява дълги години с любовта си. Защото на нея разчитат и ще разчитат хиляди, да не кажа милиони хора. Да бъде все така позитивна, усмихната. И пожелавам още много хора да се избавят от своите заболявания и да поемат по този път, защото това е най-добрият. Много я обичам. Много обичам и тя е човек за обичане. Друго, какво да кажа? Каквото и да кажа, че е малко. Уж имам богат речник, ама това е, обичаме безкрайно. Бабо, много те обичам.
обичам баба. Този филм е за началото. За системата на плодолечение. За здравния център на доктор Емилова. Филмът разказва за природосъобразния път към здравето на деца и възрастни. И за така необходимата подкрепа от семействата им. Филм за здравето и изкушенията. За аплодисментите и хулите. Филм за благодарността. Самата аз на 48 години бях една абсолютна развалина. Много тежка мигрена от 10 години, с изпити, да не кажа, един тон лекарства, с увреден черен дроб от лекарствата, огромна злъчка, която не се свиваше, явно с натрупаните в нея токсини. Имала съм от много години, но не съм се давала сметка, много тежък хроничен запек, който всъщност беше довел до моята мигрена, до моята тежка хронична умора и до всички останали оплаквания. Болки по ставите, много акне по лицето, лоша кожа, неспокоен съм, безкрайна умора и невъзможност да си върша нормално работата. И всичко това изчезна като по чудо просто само за няколко месеца, след като започнах да правя препоръчаното от Лидия Ковачева. Постъпвайки в клиниката, доктор Емилова ми беше предупредила, това беше едно от условията, и каза, ако искаш да работиш тук, трябва да направиш едно такова гладуване. Въпреки че нямах здравословни проблеми, нито се нуждаех да отслабвам, проведах този режим и от тогава мога да кажа, че всяка година провеждам няколко курса. Аз с радост мога да отбележа, че и хората, които се срещат с мен, които стават мои пациенти, учатат това, че не бих имала това въздействие върху тях, ако аз не спазвам всичко това, което препоръчвам на тях. Не мога да пропагандирам нещо, да казвам нещо на хората, в което аз не вярвам, а съответно, ако вярвам, може ли да ни го следвам и да ни го правя? Системата на плодолечението е най-омекотената форма на лечебно гладуване. А лечебно гладуване е такъв начин на хранене, при който тъпчем храна или пием някаква течност, но такива, които не изискват енергия за храносмилане. Соковете фреш от плодове, соковете фреш от зеленчуци, билков чай с мед, целите плодове, единствени, които не изискват енергия за разграждане. Можем да прибавим към програмата на плодолечение зеленчуков бульон. Това е водата, в която са врели картоф, морков и целина, без сол и без нищо друго. И в този случай цялата енергия, която иначе отива за храносмилане, тя отива за прочистване от натрупаните по една или друга причина токсични вещества в клетките и около клетките на нашия организъм. Няколко пъти съм го правил този гладолечебен курс, но естествено, че това във времето промени начина на хранение и отношение към храната съответно, нали? Децата ми също са правили многократни, дори и те сега вкъщи, те си знаят, нали, как се прави това и от време на време се правят такива, макар и по-кратки курсове на плодолечение. Дава им първо по-голяма енергия през всеки ден, в който са на този свят. Дава им много позитивна енергия, позитивно мислене, защото стреса и проблемите са за всички хора по света, нали? Няма място на земята, където всичко да бъде изключително така уредено и да бъде в идеалните граници. Но много по-лесно се понася стреса, ако хората правят нашата програма. Прочистени веднъж от токсините, целият организъм, мозъчните им клетки, органите им, всичко работи добре и нормално. И ако те се хранят добре, всичко е наред. Качеството ми на живот и възможността ми да поемам и да изпълнявам задачи, ангажименти, да бъда толкова натоварена, го дължа именно на тази система. И моето семейство води здравословен начин на живот и това много ни помага. Резко! Я
бях любопитна да видя какво точно се прави, как протича самото гладуване, като разбира се с идването си в центъра, аз самата, заедно с моя съпруг, го проведах в рамките на 15 дни. Гладуването ми е изключително леко, приятно. Сега съм на вариант с един ден в седмицата на плодове, чай и мед. Всеки човек има нужда да прочисти организма си. Най-лесният начин и най-безопасно е да се направи на плодове, билков чай и мед. Затова, тъй като вече към 40 000 души сме лекували в центъра, покрай тях ние сме давали съвети и сме така ръководили плодолечението на една голяма част от семействата на нашите пациенти, на приятелите им, хората в службата, колегите им. Сигурно на над 100 000 души сме дали съвет как да го направят по най-добрия и правилен начин, така че да имат полза, а не вреда от програмата. И аз съм се убедила, че няма човек, който да не може да направи тази програма. Вече 20 години доктор Емилова споделя своя опит с милионната аудитория на българските медии. Над 900 образователни беседи и статии и нито една стотинка хонорар за тях са малък, но показателен штрих в портрета на именитата лекарка. Централни и регионални медии, утвърдени и прохождащи журналисти се гордеят с възможността да разговарят с Людмила Емилова, популяризирайки един доказан метод на лечение. Плодовете и връзката на човека с природата. С доктор Емилова се запознах по повод честото боледуване на моят малък син преди 20 години. Познавам доктор Емилова от 20 години, откакто се помня. Всъщност, доколкото спомня, майка ми ме завела, защото съм бил много болнав като малък. Моят син боледуваше всеки месец от гнойни ангини, още от деня на своето раждане, мога да кажа, още от първият, вторият месец. Непрекъснато пиеше антибиотици. Бяхме стигнали до антибиотици, които са венозно. Не, и въпреки това, след поредната гнойна ангина, майка му го доведе при мен. Това беше юли месец 1993 година. Бил съм страшно малък и много ми е трудно да кажа какво съм изпитвал, но сигурно ми е било интересно и странно. Християн е едно от децата, които са ми най на сърце. От всички деца, стотици деца, които съм лекувала, защото то беше едно от първите ми малки пациентчета. Когато дойде за първи път, аз му казах, че колкото са пръщетата на ръцете му, толкова дни той ще изкара само на плодчета и на чай, след което вече ще може да яде картофки, хляб, супички и други неща, но пък никога няма да боледува от гнойна ангина, никога няма да му правят инжекции и няма да пие лекарства. При което той беше много щастлив. Накрая се стиснахме ръцете. Съгласен ли си? Той каза, съгласен съм, лелю лекарке. Тъй като големият ми син беше на 4 години и половина. Аз имам един по-малък от него, който беше тогава на 2 години и половина. И за да можем да проведем правилно лечението, аз бях принудена това лечение да го приложа и при малкият син. Тоест, двете деца гладуваха едновременно. Но още на втория ден вечерта майката ми се обади, че двамата плачат и искат хляб. Аз не позволих това.
и казах, че хладилника е пълен с плодове и могат да отидат да се хранят от там. Аз трябваше изцяло да се доверя на доктор Емилова в тази ситуация и да оставя наистина нещата в нейните ръце и здравето на децата си в нейните ръце. Постоянно бях гладен. Ама после беше кеф. Е, после бях по-здрав. За мен беше много тежко, но аз устоях и... И така направихме 5 дни и той като дойде в кабинета след 5-я ден, ги виках с майка им да дойдат. И той вика, издържах на плодчета целите 5 дена. Много беше щастлив. После почнахме захранване и така винаги си отърва от гнойните ангини. Не си боледувал от гнойна ангина вече 20 години? Да, не съм. Християн престана да прави гнойни ангини. Започна да се храни много по-добре, защото преди това беше много злояд. И Християн престана да приема антибиотици. Като се разболея, гледам да пия повече чайове и повече плодове ям, защото просто ми помагат, усещам, че ми помагат. За мен това лечение имаше траен ефект. Мисля, че това е наистина показателно и това ме дава кураж да продължавам да лекувам и деца, които често боледуват, защото този начин простичък, плодове чай мед помага и в този случай. Разбрах, че отскоро е семеен и казах, че искам със съпруга да си да дойдат отново в центъра, да послушат отново малко лекции, да проумее той вече като по-голям нещата, които са свързани с тази чудесна система природосъобразна за лечение. И ако плануват бебе, то трябва преди това и двамата да останат на плодове и чай за известно време, а съпругата му ще разбере как да направи бебето да живее 9 месеца в една здрава и чиста утроба и какво трябва тя да направи и как да се храни, за да може да кърми детето дълго, как да се храни, за да бъде кармата и най-добрата за тяхното бебенце. Много е трудно човек да преодолее старите си навици, но пък ефекта, когато ги преодолее, е страхотен. За 20-те години, откакто съществува Центърът за здравословен живот на доктор Емилова, повече от 10 филма на водещи режисьори разказват за него. DVD-изданията се срещат както във вестникарските павилиони, така и върху стилажите на големите книжарници. Знак за признание на системата на Лидия Ковачева и Людмила Емилова е масовото разпространение и голямото търсене на документалните филми. Явен престиж и грижа за клиента е предлагането на DVD-то с филма наред с актуалните бестселери на книжния пазар. Имах куп заболявания и търсих решение на проблема си години наред. Най-страшното, от което беше парализа. Получавах парализа на цялото тяло, включително и езика. Не можех да говоря. Отделно имах високо кръвно налягане, мигренозни заболявания, заболявания на стомаха. Това всичко ме принуди да търся традиционната медицина. Бяха и предложили оперативно лечение, тя не искаше да се оперира. Като видях, че няма абсолютно никаква полза от нея, се обърнах към доктор Емилова. Цветана е една от първите пациентки, които посетиха центъра още преди да имаме клиника. Имаше само един кабинет, в който аз преглеждах по цял ден. Пред мен се яви една жена, която беше с усмивка. Това ме предразположи и аз започнах лечението при нея. Давах съвети, инструкции, хората правиха програмата вкъщи, идваха, преглеждах ги, давах захранване и така нататък. Периодически трябваше да ходя пред доктор Емилова, да споделям докъде е стигнало лечението и така. И така до ден днешен, вече 20 години,
Тя е една от най-упоритите ми пациентки. Няма при нея йо-йо ефект, няма такива работи. Напротив. Така изликувах бронхопневмония с гладуване, така изликувах камъни в десния бъбрек, след като изликувах много от моите заболявания. Продължих метода, нещо повече, усъвършенствах го до суровоядство с включване на смутита. С доктор Емилова се познаваме от 10 години, когато за първи път постъпих в санаториума. Майка ми каза, че във Варна има една докторка, която лекува болни и дебели като мене. Иво е един от уникалните случаи, които сме лекували в центъра. Той ми е близък на сърцето, защото толкова много му се радвах, че беше така упорит и успя за година и половина до абитуриентския си бал да отслабне близо 50 кг. Значи аз от 5 годишен имам затлъстяване, което прогресивно нарастваше, като пристигнах при нея бях 123 кг. Преско! Беше такъв огромен, дебел, обезобразен, с всички последствия от това, като високият му инсулин, който означава, че той до няколко години ще има диабет, ако не се вземе в ръце. Лекуван с кортизон, допринесъл още повече, за да задържи течности в организма и да стане още по-дебел. И понеже вече аз бях в август месец бях в болница в София, в много тежко състояние, аз почти не можех да вървя. И решихме, че това е последния изход, който може да ме спаси. Той така се влюби в програмата, разбра, че тази програма страхотно ще му помогне и направи всичко възможно да се справи. Имах едно заболяване, което беше между артрит, ревматизъм и еритеманодозум, се казва, което се лекува с урбазон, преднизолон и имах силно акне от 13 годишен. Не мога да кажа даже, че беше акне, бяха някакви огромни гнойници. Абе, аз си спомням, като постъпих там и тя ме гледа и ми вика: еми, ти имаш болести на 70 годишен, ти вика, няма да се ожениш. И аз седа и гледам, викам, е тая Миша. Промених начина си на живот, промених начина си на мислене. Разбрах, че човек трябва да уважава себе си. Аз там разбрах, че щастливи не направи да ядем мазни паржоли, кебапчета, кюфтета, а направи щастливи да ядем природосъобразна храна, с която да изглеждаме добре и да се чувстваме добре. Мисля, че не трябва да има млад човек, който да не знае, че съществува един толкова лесен, абсолютно безвреден, без никакви допълнителни химикали, лекарства, чайчета, напитки, не знам какви, някакви свръхтежки натоварвания. Могат да постигнат много. Ето, Иво е живия пример за това и разбира се и хиляди други от моите пациенти. Но те могат, младите хора, лесно, тъй като не са увредени като нас възрастните от лакомията, нямат тази страхотна зависимост от храна. Те много по-лесно, ако разберат нещата как стоят, подходят интелигентно по въпроса, могат да се справят. И не би трябвало да има нито по улица да не виждаме нито един огромен, дебел, отпуснат млад човек. Това просто е престъпление. В разграфение до минута живот на Людмила, наред с прегледите, лекциите, интервютата, задълженията на съпруга, майка и баба, имат своето място миговете на усамотение за размисъл и за вдъхновяваща книга.
Доктор Милова я познавам от 2002 година, юни месец, ако трябва да бъда точна, 6 юни. Тогава бях на 5 години и не се чувствах добре. Причината беше, не искам да се спомням, най-страшното, което може да се случи на едни родители, определиха много тежка диагноза на нашия син. Диагноза левкемия на кръвта. Докторката, която ни изпрати в София и не потвърди диагнозата, чакаше в София да я потвърдят, ми каза, когато отидете в София, там, докато ни кажат за диагнозата, аз нямам право да кажа какво е на вашето дете. Гошо съм съхранила в паметта си като един от най-тежките случаи на дете, лекувано дълго време с антибиотици. От една вирусна инфекция започна всичко и от неправилно лечение в рамките на 3 месеца 7 антибиотика. Детето отпадна и просто нещата станаха от лоши по-лоши. Не бях жизнерадостен и не можех да се играя като другите деца навънка. Имаше лимфни възли, които избиха зад ушенцето на детето. Капачката на коляното също, едни топчета се образуваха. Това вече направо тотално ни стресира. Майка ми и баща ми бяха приказвали с едни тяхни познати, които им казаха, че ако идем в София, само ще объркаме работата още повече. И по-хубаво да отидем при доктор Емилова, защото тя може да ме излекува. Обадиха ми се и аз казах, че в момента всичко е пълно, в хотела няма нито едно празно място. И аз очаквах, че няма да има място за нас в хотела, но тя веднага подаде ръка. Веднага детето беше пригледано на екограф. И първите изследвания, които направихме, показаха наистина, че кръвните показатели са лоши, че детето е с увеличен черен дроб и слезка. И даже ехографиста, който ги гледа, доктор Иванов, каза, че най-вероятно се касае за инфекциозна мононуклеоза. Думите на доктор Емилова бяха, това дете, доктор Иванов, е отровено от антибиотици, за което ние не бяхме се замислили до този момент. Действително. Още на втория ден, след като детето един ден остана на плодове и билков чай с мед, още на втората вечер той вече нямаше температура. Температурата се нормализира, кашлицата силно намаля и до 3-4 дни от началото на програмата прекъсна. И там имаше други деца, които също се лекуваха при нея и се чувствах добре. Тогава и си играхме с другите деца. Там ритаха топка в фоето, изпочупиха някои неща по фоето. Ходиха, потърдях майките и татковците да ги пазят, да не направят нови бели. Детето изведнъж се върна жизнеността. След 5 дни захранване, след първата програма, 5 дни на плодове чай мед, прегледът на ехограф показа, че черният дроб е в норма и слезката също се е прибрала в нормални размери. Тоест, оттам нататък Гошко беше здрав. Доктор Емилова беше по-различна, защото тя не лекуваше с лекарства и антибиотици, а лекуваше с плодове и зеленчуци и чай. Оттам нататък детето не е боледувало. До ден днешен вече 10 години не е пило никакви антибиотици, освен един път по повод на операция. През всичките тези години винаги си спомням за доктор Емилова с много мило чувство и голяма обич. И когато влезна в църква, винаги се сещам за нея и паля по една свежда, е жива и здрава. Ще ти пожелая много, много години да продължава така да лекува хората и да ги радва. Децата като Гошко са, мога да кажа, повече от 1000. И във всичките ми над 40 000 пациенти, които до сега сме лекували, деца, които са боледували често и които сме спасили от непрекъснатото лекарство на лечение са много. И те ми дават кураж да продължа напред и да не се предавам, въпреки многото удумки по моя адрес. Бяла роза с русата ще закича в косата да посрещна зора. Бяла роза
започна големият празник, с който лекари, пациенти, последователи и приятели на доктор Емилова отбелязаха във Варна и София 20-я рожден ден на Центъра за здравословен живот. За Центъра на доктор Емилова научих най-вече от медиите, от Глория, и ми беше много любопитно да го посетя и реших да си направя един разтоварителен режим. Бях много приятно изненадана там, защото обстановката е някак спокойна, хората са спокойни, може би защото са само на чай и на плодове. Едни с други си споделят, с много хора се запознах, много неща ми споделиха. Останах много така доволна, но да ви кажа честно, бях се измъчила малко от този глад. Трудно ми беше да го преодолея, но да кажа ли какво правих аз? Казвай. Да кажа ли какво правих? Да опитаме. Ами аз казах, че направих нещо, което не съм споделила и на доктор Емилова, докато бях там, защото за първи път ми се налагаше да стоя толкова време на чай и на плодове, а пък искам да ви кажа, че аз обожавам хляба. И си бях приготвила за всеки случай едни такива кротончета домашно препечени и си ги взех с мен. И като мишленце от време на време си чоплих там, когато много ме прилушеше от глад в гардероба. Доктор Емилова, съжалявам, но имаше полза от това, което направихме тогава. Свалих толкова много килограми. 6 килограма свалих тогава. Сега имам нужда отново да сваля, но сега ако дойда, обещавам, няма да го правя това нещо. Не. Обещавам. Всеки ден чувах, всеки ден се каних да слеза, да играя с всички хора, ръченици. Всеки ден чувах как някой свири на акордеон и пеят Бяла роза. Всички играят. Песента Бяла роза се е превърнала в своеобразен химн на Центъра за здравословен живот. Бяла роза звучи и в делник, и на празник. Но ми беше много интересно, защото тя изнася едни страхотни лекции. От тези лекции и на тези лекции може да научи човек много. Аз научих такива неща, които никога до този момент, до него момент нямаше откъде да науча. Това няма да го забравя и до ден днешен. Тя казва, глад му е майката. Това е. Човек трябва да се лиши от доста неща, За да бъде здрав, за да изглежда добре, за да е дълголетен. Струва си. Струва си. Определено се струва, защото първо човек започва да изглежда много по-добре. Самият тургор на кожата се променя, когато се на този режим известно време. И ако, нали, човек е постоянен, всички го знаят, които са го правили. Естествено, че резултатът е огромен. Човек се чувства по-добре, по-лек, по-жизнен, по-му е весело. Много ми се промени въобще мирогледа относно храненето, относно всичко. Аз вече от тогава, каквото и да купувам, гледам етикет, какво е съдържанието. Преди нямах такъв навик. От тогава насам много внимавам какво, нали, с какво се храня. Предпочитам да е натурално. Предпочитам да е от моето село. Майка ми да ми прави козе сирене. Ето аз тогава от доктор Емилова разбрах, че козето сирене е най-хубавото и най-полезното. С нощи вечер на чешмата срещнах момъка позлата, черни очи кат маслини. Изкарах 5 дни на режима на доктор Емилова. После я помолих да направи захранването, защото захранването е по-важно. Аз не бих могла да го направя. И какво беше захранването? Беше ми като един бульон, ми се стори като уникален обяд. Много е хубаво. Трябва да отидете да опитате. Но разликата е огромна, пак казвам, защото атмосферата е друга там. И вниманието е много по-голямо. Природата там е страхотна, мястото е прекрасно.
Много е хубаво. А доктор Емилова, тя е отдадена изцяло денонощно и на всички, и абсолютно на центъра. Тя обръща страшно много внимание на всеки по-отделно. Тя си дава живота, си е посветила там на този център, според мен. Аз като я гледам, доктор Емилова, искам и на нейните години да изглеждам така като нея, свежа, млада. Може би трябва да ходя по-често при нея, за да изглеждам така като нея. Искам да й пожелая никога този дух, който го има младежки и силен дух, да не го губи, нека да си бъде такава. Защото тя трябва да е жива и здрава, да лекува хората. При нея не се ходи само за отслабване, за да изглеждат всички слаби и елегантни. При нея се ходи и за лечение. Вече съм ума голяма, много лесно се не давам, дали той не е измама. Малко хитро ще опитам, този момък ще изпитам, с бяла роза в косата. Аз бих препоръчала този филм на всички мои познати, близки, роднини най-вече, защото никой в това забързано ежедневие не обръща толкова голямо внимание на храненето, на здравословния начин на живот. Така че всеки би имал полза от този филм. Така да се му стои като на столна книга или в фонотеката и винаги да се го отваря, да се го преглежда. Това ще му напомня и винаги и ще се съобразява винаги как живее, как се храни. Това е най-вече важно и за здравето. Здравословния начин на живот. Какво по-хубаво от това? Бяла роза ще закича, бяла роза с бузите, но пази се ти, пази се. Бяла роза ще закича, бяла роза с бузите, но пази се ти, пази се. Но пази се ти, пази се. Освен за моето заболяване, тази програма помогна и на семейството ми. В смисъл, когато започнах да се храня по този начин, мъжа ми, той тогава, знаете ли какво ми каза? Нали, ти си спазвай там, яш си плодовете, чая, пи, каквото искаш, обаче мен няма карай да ги ям тези неща. Нали, човека се мисли, че ще го отровя. Аз си казах, че няма да стане нината работа, обаче с течение на обстоятелството, така се слуша. След 2 години пък той взе, че се разболял диабет, 28 кръвна захар. Явно от стреса, нали, който получи покрай мене. По принцип се храня с постни храни. Готвено ям още. Не съм като съпругата ми суроверец. Добре се чувствам, захарта ми е нормална. Ми добре съм и на зала, хора. Тренирам си, бягам си, колело карам и съм много добре. Всичко е супер. Детето и то, тя пък беше с алергии и тогава беше направила един астматичен пристъп, я закарахме на Боровец. Беше с разранен хранопровод, милата не можеше нито вода да пи, нито нищо. Беше на 7 годинки тогава. На 8, да. Сега всяка година си прави на колкото години, толкова дни минава на плодове. Това го прави абсолютно всяко лято. Ни яде много неща, обаче е здрава и да ви кажа колко години, да, без да ми се разболе, нито антибиотици, нито нищо не е пила. Постоянно ям салата за вечеря. Винаги това ми е основното хранене. За закуска винаги плодове и до обяд. Нищо друго, освен плодове. Понякога ми се прияждат неща, но си казвам, че просто това е за момента. По-важното е да съм здрава, отколкото да се наплюскам на масата и да ми стане тежко и да се почувствам зле. Аз бих казала, че най-важно е да се подкрепят семейството, защото сам човек трудно успява. Щастлива съм, че мъжът, с който живея, е невероятна подкрепа в всичко, което вършим, и ние наистина вървим ръка за ръка заедно. И съответно момента, в който решихме да създадем дете, за нас беше момента, в който ние окончателно да се откажем от консумацията на месо, защото, знаеки всичко онова, което предизвиква месото като вреда, пак ще отбележа не само на физическо тяло, но и на другите по-финни тела, ние като родители сме длъжни да му дадем най-доброто, до което ние сме се докоснали, което ние знаем, а съответно
ако той в някакъв момент под някакво въздействие реши, че желае да прави нещо друго, той ще го прави. Винаги, когато се храним с животинска храна, има голям шанс да приемем повече белтъчни, отколкото можем да разградим в храносмилателната си система и това да доведе до гниене в дебелото ни черво, а гниенето, продуктите на гниенето са причина за раковите заболявания на дебелото черво, на черния дроб и на други органи. А когато се храним с храни, съдържащи белтъчини, но са от растителен произход, както боба, лещата, тях не можем да ги приемаме в такова голямо количество да е белтъка, че да не може да се разгради и да се стигне до тези тежки последствия. Затова винаги за предпочитане растителния белтък пред животински. Моя син не консумира месо. Старай се да консумира по-малко животински храни. Дъщеря ми още не може. Дъщеря ми тя, пък дъщеря ми тя е колко години? Тя сега ще направи 22 години, тя въобще не е ял месо. Тя не знае какъв е вкуса на месо. Тя от малко слагахме в устата, то навънка врече. В момента всички сме вегетарианци вкъщи. Всички си гладуваме. По един-два пъти годишно. Първоначално спрях да ям месо. Първо беше спрях да ям свинско месо, пилешко, след това риба. Рибите се гледат в специални рибарници и се хранят с изкуствени храни, с смески, както се хранят другите животни. Кравите се отделят в специални краварници и те се хранят с зърно, предимно с зърно. Те вече не пасат на свобода трева. Кокошките се гледат затворени в специални помещения, където е необходимо всеки ден да приемат антибиотици, защото страдат от болести, които една кокошка да се зарази и всичките 1000 или 10 000 кокошки гледани в този пилчарник ще измрът за няколко дни. Всичко, което казвам, е квинтесенцията на направени научни изследвания от честните учени в света. Хиляди такива изследвания са направени, които потвърждават това, което аз ви го казвам. Два купона по повод 20-я рожден ден на Центъра за здравословен живот и две премиери на документалния филм «Рецепти за щастие». На 5 май във Варна и на 15 май в София гости от страната и чужбина аплодираха и отрупаха с цветя любимата си лекарка. А най-често чуваните думи бяха: благодаря, доктор Емилова. Познавам доктор Людмила Емилова от ранната пролет на 1992 година. Малко преди да открия центъра, се запознахме с Калина Цачева. Един общ нейни мой познат не запозна, защото аз търсех начин да популяризирам начина, по който бях започнала да се храня. И исках повече хора да разбират и да се лекуват по тази система. Но в тия времена имахме надеждата, че много бързо методът, който е традиционно опрян на българската същност, съчетан с медицинската компетентност и отговорност на лекарката и по-късно на нейния екип, ще стигне до повече хора, ще се институционализира в най-добрия му смисъл, ще стигне до децата. За жалост, нищо подобно не се случи през годините. Имало и моменти, в които съм се отчаивала от страхотният отпор и от организирането на няколко пъти на черен пиар за мен и за моя център. Но Калина беше от хората, които ме накараха да повярвам в себе си и да не се предавам. О, смей прелете през гора се,
Малко е да кажа, че доктор Емилова промени цялото ми мислене. Помогна ми с това, че ме насочи да откривам полезното, да се ползвам от невероятните предимства на малките дребни неща във всекидневието. И при мен, тъй като аз съм с диабет тип 1, тя буквално ми помогна да съм жива и в момента. Тя промени своят начин на живот и хранене, този на децата си и сега на внучето, което има. Това ме връща в едни далечни времена на Дънов, на Димков, хора, които са искали да ограмотяват българския народ. Нещо, от което лекарката прави и чест, че не се отказва. Такива центрове има в Европа. Там здравните каси и фондове поемат част от разходите, за да не бъде нацията инвалидизирана. Докато при нас докторката е сама и нейният център не се радва на никаква институционална подкрепа. Тя за мен е един от най-важните хора в моя живот. Благодарна съм, че съдбата ми срещна с нея. Много бих искала хората да разберат веднъж завинаги, че тя не е диетолог. Тя е месия, лекар, лечител и човек, чието дело след години поколения студенти със сигурност ще изучават и това няма да е само в медицината. Искрено се надявам това да стане час по-скоро. След казаното до тук, думите са излишни. Заместват ги цветята. Огромни букети получи доктор Емилова за 20-ти рожден ден на своя център за здравословен живот. Благодарим ти, Люси. Благодарим ти, Люси. Браво!